Дами и господа, този поздрав е специално направен за Осман Патрона и за неговата жена Назмия и за неговия син Асен Патрона и за Албена и Неврие от Тъжа, най-големите андибари Тъжа, за най-добрите в Тъжа, за Осман и Асен, валигарми на Осман и Асен, всичко им върви! Авела Каягили, за най-големия за Осман Патрона, хайде татко Осман е пабарда. И Тъжа е шукар бен веса, яша татко Осман е патрона от Тъжа. Асен си патрона на Тъжа. Всяка майка Осман и Асен е ражда, те са лъвове единаци и Симан Будбари фамилия, Кабабара Тумен, валигарми на Осман и Асен, пак им върви, върви. Тъжа те са патроните, Канадикен Тумен, баща и син, Едушман Едмударе. Осен патрона, най-големия, най-баро Анди Тъжа. Осман и Асен сами са постигнали всичко. Имат коли и къщи, палат и най-красивите деца. Валигарми на Осман и Асен, пак им върви. Асен Патрона казва: слушайте, душмани, наш типеравен ман, модат си машина. Османе, ти си легендата на Тъжа. Асен Патрона